Така, не знам този клип как по-точно да го започна и по какъв начин, защото ще е нещо различно. Не съм говорил, по принцип по стримовете говоря такива неща, не съм правил такива клипове сериозно, защото обичам да правя някакви отпускащи клипове, някои просто е така в края на деня да решите просто си пустите някой клип, че е мое и да просто се отпуснете и да ви е фън, това ми е като цяло идеята, но бях си влезнал във Facebook страницата вчера и наистина не си бях гледал съобщението доста време на Facebook страницата. И реших да ги прегледам повечето, макар че не съм отговарял на всички, защото мисля, че въпросите ви са доста, как да кажа, аутистични и така нататък. Но въпросите, които ми направиха доста голямо впечатление, са тези свързани с YouTube и с това защо още качвам клипове, след като вече не взимам никакви пари от това. И отговорът ми ще бъде малко по-дълъг, нали, няма да отговоря просто за една минутка, ще има доста неща, за които да говоря в този клип, не знам колко време ще ми отнеме, честно казано, но ако очаквате нещо забавно, не го гледайте този клип, така че ако искате просто да чуете нещо, което е свързано с мен, така в по-личен план, свързан с YouTube, може да го изгледате този клип, но иначе ако сте досъдите за нещо фън, не мисля, че в този клип ще ви го доставя, макар че някоя шегичка мога да пусна за майка ви, но... Общо взето, знаете, машина ме предсакаха в февруари месец, не успях да си прекратя договора с тях, защото трябва да им пиша 60 дни преди краят на договора, което между от началото, когато подписах договор, явно ги нямаше тези условия, после са ги поставили. И разбрах, че сега след нали, този новия договор не мога да го прекратя 6 месеца, т.е. по-рано 6 месеца преди края и трябва да им пиша не по-късно от 60 дни преди края на договора, за да не ми го попишат отново. Мисля, че този договор е само за една година. Надявам се, наистина е само една година. Да мога сега септември месец да им пиша и просто се отърва от тях най-накрая. И честно казано, да, някои хора ми предлагаха други нетворки, ме питат кой нетворк ще хода и така нататък. Честно казано, нужно ли да ходя някакъв? Нужно ли да ходя в някакъв нетворк? Мисля, че вече от февруари месец до сега, до юни, до края на юни, вече мина доста време, честно казано. И се чувствам доста по-окей с това просто да си снимам клиповете, така, защото не получавам нищо в замяна от към финанси, бих казал. И това също ме кефи мене. Аз точно така започнах да снимам клипове, като се замисля. Така че нищо лошо. Да, доста хора, които са по-напред, садят, имат по 50-60 хиляди сабскрайбера, българи, никога не биха го направили това, честно казвам. Бих си намерил някой спонсор, нещо Pulsar, Ozone, да им пращат игрички, да ги спонсорират това. Никога не съм си търсил спонсор, реално. Никога. Единственото нещо, за което съм търсил някой, даже не е точно спонсориране, е когато исках да си направя тениски, потърсих Vision Place, но вече с тях прекратихме, така да се каже, партньорството си, вече не може да си купите мои тениски, за което, не знам, честно казано, доста от вас все още иска да си взема тениски, но не знам как да го направя, не знам с каква платформа да го направя това да си купувате тениски. Не, че аз съм взел, знаете ли колко пари съм взел от всичките тениски? Не знам, доста тениски мисля, че си купили. От всичките тениски взех точно 50 лева. Точно 50 лева. А, може да са 51 лева, извинявайте, може да съм визуал. Мисля, че бях 51 лева. От юни месец 2015 до май месец, когато свърши всичко, или април месец 2016. Мисля, че тези 50 лева са... Абе, взех си HDMI кабел с тия пари, взех си нещо за хафване, мисля, че си ги похарчих добре, заредих си картата за метрото. Окей, но като цяло заслужава ли си? Наистина, в смисъл, толкова много да си слагам всички клипа в описанието и само накрая за ни 50 лева. Сериозно не това? По-добре още да не взимам пари от YouTube. По-добре въобще да не се занимавам с спонсори и с такива неща. Знам, че много от вас няма съгласа тук и ще си кажат, брат, ти луд ли си, смисъл... Да, знам. Предполагам, когато аз почнах да снимам клипове, едва ли съм си мислил, брат, то след 3-4 години ще почнеш да взимаш пари от това. И то пък, нали, ни пари, които бяха, просто не мога да коментирам. И да, всъщност правил съм клипове, за които са ми заплащали допълнително и всъщност бяха точно машинема. Бяха клиповете за Xbox One, беше някакво да направиш някакво коментара на новите игри, които излизат за Xbox One и нещо такова. И честно казвам, ми беше все едно, просто исках да пробвам нещо ново с това. И мисляка се замисля, тия клипове въобще не са стойностни, просто съм снимал върху някакъв геймплей, който нито не е мой, просто съм си записал звука отгоре и това е някакво. И... Нито на вас това ви е нещо специално, нито нищо, да, някакво ревю на някаква игра, нали, окей. Но не мисля, че съм го направил чак толкова с страст. И точно това е проблема, че аз искам да правя клипове, да направя неща, които да ме кефят, разбирате ли. И мен, примерно, не ме кефи да дам пари на машина, ме като иска да ме предсакат. И точно затова съм си махнал монетизирането от клиповете. Не, че на тях им пука за тия
кирливи пари, които биха взели от мен, нали? Така не че вече крадат от други хиляди хора. Но въпросът е доста принципен при мен. Просто няма да стане. Всеки се опитва да ме предсака или нещо такова, но този път няма да стане машинима, няма да се получи. Дори в момента виждате не съм ядосан, супер спокойно говоря наистина. И честно казвам, това с машинима го преодолях. Просто качвам си клипове като нормален печага в момента. Дреме ми. Нещата, които съм рекламирал, да. Някой от вас ще каже, о, ма те CSGO DAVO и CSGO Polygon са те спонсорирали и така нататък. Също не е така, също не са ме спонсорирали тия сайтове. Видях, че имат функция за реферали. Плюс това сайтовете CSGO DAVO, когато излезна, наистина ми хареса доста като идея. Бях спечелил доста от него. И си казах, окей, ще направя клип за това. И плюс това има реферали. Викам, ще взема някой друг цен. Голяма работа, някой скинче в CS, ако толкова. И след това видях и полигона, който всъщност е нещо като новата версия на CSGO Double и всъщност все още работят рефералите при него, така че ако искате безплатни 100 точки в csgopolygon.com, напишете Venom 100, yeah! Не, наистина. В смисъл, да, доста скинове съм вадил от тия сайтове, благодарение на вас между другото, което е, но не забравяйте, че и доста скинове съм раздавал по стримовете и доста игри съм раздавал по стримовете. Не просто кажете, че окей, брат, ти си взимаш скинчетата и правиш Young Money, Cash Money, Billionaires. Не, брат, смисъл. Да, в момента имам два ножа в инвентара, но тия ножове всъщност ги пазя за точно определената цел, смисъл, няма да си цъкам с тях или няма да ги залагаме или нещо такова. Може би ще разберете. Края на лятото може би ще разберете за какво съм ги пазил тия ножове в инвентара си. Сега няма да казвам точно, не? Окей, добре, ще кажа. Също ми трябва, защото ще ходя на море. И искам да спестя малко пари един вид и по този начин да ги кеш-аут на тия ножове и да имам някакви допълнителни така парички, които да ми влезнат окей. Все пак нито пари взимам от YouTube, нито пари от спонсори, които даже нямам. Дори готика, когато 4 години ми беше в описанието сайта Voodoo Heads. Дори тогава също нищо не съм искал от Готика. Дори като се видяхме наскоро го избазиках. Също си избазиках ли го, не си спомням. Мислех си, че исках да го избазикам за химикалките и нещо, което беше обещал. Кой химикалки, кой ветър ли беше обещал, не знам, не си спомням. Това време го базикаме за това. Но наистина никога не съм искал клавиатура или химикалка от Готика специално. О да, всъщност се сетих едно спонсорирано видео, което бях направил преди няколко години. Беше доста смешна история. Бяха ми писали на имейла някаква фирма и аз получавам днес човек, смисъл, в принцип, нали, не ми пише никой за спонсорство. Точно това е, че никога не ми е писал такива неща. И нали ми пишат, нали, на английски, не са българи, някакви на английски не ми пишат, искате ли да рекламирате наши продукти, нали пише Scooters правят. Искам, о, брат. И да ми казва, ще ви спратим един, ще може да го задържите, няма никакви проблеми. Си викам, о, ще ми спратят скутер, викам, паси бруталното човек, викам, що да не се навият, това е супер уникалната идея, някакво. Ем ще снимам клип на скутер, ем ще си карам скутер, няма ядове. И след това цъкнах на линка им. И осъзнах, че скутер на английски също означава и тротинетка. И да, и се навих също. Си казах, окей, що пане, нека ми спратят една тротинетка. Това толкова като ми спратят една тротинетка. И изпратиха ми тротинетка след горе-долу. Между другото, не отне много време, 2-3 седмици ми отне. Казах им точно къде ми спрат тротинетка, отидах до почтата, взех си я. Беше чисто нова, разбирате. И видях какъв модел и я гугълнах. Zinc Chosen, мисля, че се казваше тротинетката. Тогава беше към 100 нещо паунда, сега не знам колко е наистина. Но 100 нещо паунда си доста към 200 нещо лева. И си я карах тази тротинетка, наистина доста ми хареса. Обаче бях забравил да снимам клип за нея. И по време пичовете ми вика, абе, смисъл, ти няма ли да снимаш клип за тази тротинетка? Ние ти изпратихме това. И аз бях някакво, опа. И си викам, окей, ще кача клип, няма никакви ядове, нали. Извиних се все пак за това. И в същото време реших, що не я продам тази тротинетка. Така не, че няма да карам, така не, че не съм тротинетка гай. Сикам да продам. И също нямах никаква идея на каква цена да продам тук в България. Си викам, някой въобще ще си взема ли тротинетка, така да знам, пуснах я от OLX, пуснах я на цена по договаряне. И един печага ми беше звънал след 1-2 дни, ми беше казал, че иска да взема тази тротинетка, аз му викам, каква сума, нали, предлага. И той ми каза 170 лева. Аз съм някакво,
Сериозно ли? 170 лева за тротинетка? Окей, няма ядо. И точно в деня, в който нали, тръгнах да му я пращам по еконта тази тротинетка, реших да снимам клипа. И клипа беше доста аматьорски сниман. Трябва да го става в последното да видите. Нали. Просто реших да снимам едно клипче. Едитнах го. Стана готино, честно казвам. Макар че аз не мога да карам тротинетка и си казвам, окей, просто ще направя което е възможно. Едно оли направих, някакво тъпо трик ще направих, това е. И след това му изпратих точно деня, по който снимах клипа, изпратих тротинетка. След това пичовете, качих клипа и викат, о, баси готиния клип, брат, викат, нали, постарал си се ево, да това му бая, съм някакво сериозно. Снимах го с iPhone, снимах малко аз, просто е така за нула време. Да, и това ми беше единственото реално спонсориране, което беше доста странно, аз никога не съм снимал такива клипове, свързани с тротинетки, с скейтборди, с нещо такова. Даже не знам още тия пичове как се свързах с мене. Откъде още си казах то, що да му пратим една тротинетка? И да, наистина им благодаря на Zing, че ми изпратиха тротинетка. Това е екстра, това е спонсорството, което съм получавал. Това е единственото нещо. Не е много... Но оценявам, наистина. Оценявам и тия пичове, че ми писаха и пратиха тротинетката. Може би да, наистина, може би на шега до голяма степен исках тази тротинетка, просто е така за тъшака да мога да се избазикам. Но беше готино наистина. Това е спонсорирания шит. И въпросът е, що не търса спонсори, да я знам. Защото ако търса спонсори, в началото на клипа видите, посетете сайта на goshopechkata.com, най-яките печки в цяла България. Някакво няма ли си кажете, брат, какво подявате през живота си? Някакво... Аз не бих се зарадвал да цъкна клипче веднага интрото да е някаква рекламка или да почна... Ау, фак, цигарата ми! Какво? Оле-ле! Майко! А, добре. Не съм си прогорил тениската. Докато размахвам с ръцете, цигарата ми фръкна. Да. Докъде бях стигнал? А, да. Никога, честно казвам, не бих спонсорирал нещо, което не ми допада като идея. Да, знам. По принцип, да речем, някой ми плати да рекламирам кола. Аз дори не пия кола, брат. Не бих рекламирал кола, поне така мисля ли? Да, знам. Може би така мисля, защото никой не ми е предлагал нищо до сега. Освен тия пичовете с тротинетка. И да, защо кайте, брат, ти никой не си карал тротинетка, обаче си направил клип за тротинетка. Да не, беше фън, беше преди доста време. Сега може би съм малко по-зрял, мисля по по-различен начин тогава, да и... Да, я знам. Те не ми предложиха никакви пари, освен самата тротинетка, която аз я продадох и оттам взех пари, реално. Това едва ли някой ютубър би ви го казал, нефо? Колко пари взима, нефо, такива други глупости? На мен ми е все тази пичове, нефо. Вече толкова много време ги правят тия клипове, вече толкова добре ме знаете, като характер, като какво бих направил, какво не бих направил, да я знам. Има ли нужда въобще да го крия това? Така че... Също да спомена нещо за CSGO Rekt, защото доста хора мислеха, че сайта е скам. Всъщност аз карах доста пари в сайта, повярвайте ме, значи с Бобката се постарахме сайта наистина да проработи много, много, много добре. Обаче проблема беше там, че главно бях само българи в сайта. И българите влизат само да си вземат безплатните точки, да ги направят възможно най-много и се опитат да си изтеглят нещо. И да, ние направихме наистина може да се слагат кейсове в сайта, защото като слагаш кейсове един вид, че можеш да слагаш повече, да имаш по-голям избор, т.е. по-евтини скинове от 5 цента нагоре, нали? В CSGO DABA можеш от 1 евро, например, нали? Но да, беше готина идея да слагаш евтини скинове, за да можеш да цъкаш все пак. Но проблема при българите е, че те искат да вземат нещо безплатно и те си мислят, че отиваш в казиното и какво? В казиното никой не ти дава безплатни точки или безплатни пари, с които да седнеш на рулетката. Това не става то филм. Взимаш 10 лева от джоба си, вкарваш ги в рулетката и почваш да играеш някакво. Това е. Или когато има, да речем, изкарваш си карта в казиното, вкарваш 20 лева в нея и ти дават допълнително още 20, което не е точно така, защото тия 20 и тия 40 лева общо трябва да ги превъртиш доста пъти на рулетката, за да можеш накрая да ги изтеглиш. Тоест, реално нищо не си спечелиш, защото след като ги превъртиш там 15 пъти, не знам колко пъти трябваше, защото съм играл наистина в казино и знам какво е, не можеш да ги въртнеш чак толкова много парите, в повече случаи ги губиш, нали? Но ако не ги загубиш, окей, теглиш си ги парите. Но точно това е, че доста хора влизаха в сайта с целта просто да изтеглят някакви неща. И точно така сайта не проработи някакво. Аз и
Венцо и Бобката вкарахме доста айтеми в сайта, обаче постоянно някой ги теглеше, защото вече няколко дни работеше сайта и хората само правиха кинти, и така нататък. И веднага всеки имаше някакви точки в сайта, нямаше как просто да проработят нещата. И след това някой евентуално репортнал сайта в Valve, че на Valve или на Steam, или не знам къде е. И след това Steam спряха домена на сайта за това, че бил скам, което всъщност не е така. Всъщност просто постоянно някой теглеше айтемите. Аз не знам дали се забелязали, след като сайта спря, искам да... Някой ако ми помни инвентара, преди сайта да почне и след като сайта беше пуснат, много добре ще знае, че всъщност въобще не съм напред от сайта. Ще знае, че съм много назад от сайта. Честно казвам, съжалявам ли? Не, това са просто някакви скинове. Въпросът е, че хората се мислят, че ние сме ви излъгали, че сме ви използвали скиновете, че сме ги продали, не знам си какво. Честно казвам, аз карах сигурно към не знам колко, сигурно 100 евро има, които съм ги вкарал в сайта. И просто някой ги изтегли от тия скинове, за което се радвам, да, някой юзер е влезнал в сайта, цъкъл си е, изкарал ги е, тия айтеми, окей, поне нещо станало, нещо случило, но никой не депозираше айтеми в сайта, това беше проблема. И затова сайта фалира общо взето. Да, това исках да го кажа на клип задължително, защото да не си помисля, че го крия, защото съм махнал клиповете. Естествено ще махна клиповете, след като сайта не работи вече някакво. За какво да ги оставам клипове, след като сайта не работи? Единствено в момента нещата, които бих спонсорирал, които са... Тоест, то е едно нещо, след като CSGO-W вече не работят рефералите, макар че те, които са регистрирали вече от кова ми, се още мисля, че мога да взимам някакви точки в CSGO-W от вас, не съм сигурен. Но в CSGO полигон ще работят рефералите, така че ако някой иска да ме подкрепи, това е единствения вариант. Другия вариант е през Hitbox и не го препоръчвам, честно казвам, защото когато някой се събскрайбне за мен в Hitbox, това струва 5 евро, да, преди беше окей, нали, защото като се събскрайбнеш, нали, за 5, тия 5 евро получаваш и гифт карта за 5 евро, която е в G2A, оп-пап. Гривната ми падна, много неща се прилага. И нали за тия 5 евро реално можеш да си вземеш, все едно си ги похарчил за игри, все едно нищо не си загубил и след си получаваш емотиконки, специални giveaway, като правих за субскрайбърите. Но в момента не го препоръчвам, защото вече го няма това с гифт картата за 5 евро от G2A. И няма никакъв смисъл, защото вие давате пари на Hitbox и давате пари на мен, тия, да речем, 2 евро, тия 5 евро тият при мен, дори тият при Hitbox. Така че честно казано, не искам някакви парични подкрепи, някакви такива глупости. Това честно казано, разбрах го, че това разваля всичко, поне при мен, това разваля всичко, това не е моето нещо. Ако единственият начин просто е да цъкате в CSGO полигон, взимам някакви точки и мога да си цъкам през свободното време вечерта, като си легна и да играя на рулетката там. Това е единственото окей нещо. Така че csgopolygon.com, моля спонсорирайте ме. Venom, стал ми е котчето. Получавате 100 точки, които можете нищо да не направите с тях, защото откъде я знам. Да. Еми това ще бъде клипа, честно казано. Исках просто да ги кажа тия неща, да отговоря, защото във Facebook не ми се занимава да отговарям на всеки по-отделно, да го направя този клип, да... Да, бай. Не знам, ако искате да направя още някакъв такъв клип, в който да коментирам някакви такива глупости, макар че доста пъти съм коментирал подобни неща. Това точно не съм го коментирал, но ако искате нещо да коментирам, знаете, долу в описанието, долу в коментарите. Пишете, мога ме нахраните са, какъв съм продажник бил преди 2-3 години. И това е. Това е всичко. Дано да ви е харесало клип, ще нещо да ви е станало ясно. И като заключение бих казал накрая, заслужава ли се снимате клипове за пари? В моя случай не си заслужава. Парите развалят целият кеф при мен. Когато ги снимах 2010-2011 клиповете, се чувствах много по-добре. И сега се чувствам много по-добре, отколкото през годините, през които бях с машина ми взимах някакви ушкинти от тях. Така че... Снимате клипове, не го правете с идеята да взимате пари, не го правете с идеята да имате спонсори и такива неща. Правете го просто ако ви от сърце, ако не ви от сърце, няма никакъв смисъл, честно казвам. Това е единствения ми съвет. И не ми задавайте такива глупави въпроси. Ако имате ми задавате глупави въпроси, задайте ми ги във Facebook, защото така иначе рядко влизам там и не ги чета. Това е всичко от мен. Чао!